Знаете ли, че съвременната езотерика крие тайни, които могат да променят живота ви? В следващите няколко секунди ще разберете какво прави тези практики толкова мощни. В днешния свят се връщаме към древните знания. Медитация, астрология, кристали. Всичките намират нови последователи. Езотериката предлага личностно израстване. Носител на вътрешен мир и хармония. Западната наука също започва да ги признава. Кристалите могат да пречистят вашата енергия. Астрологията ни помага да разбираме самите себе си. Медитацията е ключът към спокойствието. Всички практики имат една цел – да ни доближат до истинската ни същност. Те ни предлагат начини да се справяме с стреса и да се свързваме с нашата интуиция. Езотериката е път към вътрешен мир. Харесвате ли това? Абонирайте се за още подобни видеа.